За много години, приятели! Бъдете живи и здрави! Днеска празнувайте! Веселете се! Почивайте си! Но от утре трябва по всички фронтове да ги мачкаме народните изедници. Да ги мачкаме до пълна победа! А сега нека дадем поклон пред жертвите от моето село, дали живота си за майчица България. Ето виждате, обединени сме печелили много войни. Обединени. Дълбок поклон пред жертвите за свободата на България.